Здравейте хора, добре дошли отново в моя канал. Първо искам да ви кажа честита нова година. Надявам се всички тази година да бъдете здрави, щастливи и да ви се случват много хубави неща. Така, тъй като знаете, че в предното клипче, т.е. обещах да ви снимам на нова година и казах, че ще бъде супер, нямах търпение. Та започнах да снимам и след като вече наистина стана нова година, на 1 януари започнах да обработвам това клипче и когато започнах да обработвам клипчето, изведнъж телефона ми се изключи. След като телефона ми се изключи, реших да го включа с мисълта, няма проблем, просто се е изключило, защото нещо му е станало или не знам. Но след като го включих, продължавам да обработвам, но когато започнах пак да обработвам, ми излезе, че тези клипчета не съществуват. И аз реших да отида да проверя там, в мястото, където седят клипчета ми, т.е. в галерията. Тъй като вие знаете, че снимам с телефон. Отидох там и видях, че всички снимки, 500 и нещо снимки, даже 600, и тези клипчета, които ги снимах, т.е. това клипче, което го снимах за нова година, се бяха изтрили и аз много се ядосах хора. И така че може да коментирате долу в коментарите какво искате да снимам за следващата тема. Тоест, може сега точно, пример, сега, когато видите това клипче, реално, когато гледате, може да спрете клипчето, да отидете долу в коментарите и да коментирате каква да ни е следващата тема, защото аз много искам да ви се реванширам и даже ще снимам 2 клипчета, но моля ви, коментирайте долу какви да са те, на каква тема. Довиждане хора и ви пожелавам щастлива и нова година. Довиждане!